Хора, днес ще отваряме пратка на Александрина Бюти. Бях си поръчала едно мини червилце. Време да отваряме. Хора, аз за първи път отварям от Алекс неща. И да вадим нещата хора отвътре. Той идва в... Хора, отваряме. Ето как изглежда. Изглежда много яко. Има си картичка от Алексчето. И това знаеш, че тя го е пипала. Оператор. И то си опаковано се такива тъго червилцето. И сега да го отваряме. Да знаете, че Иви Тодорова, известната ютубърка, ми беше сега ми е оператор. Чакайте, хора. Да, наистина, аз съм. Тази с стереон маската. И забележете, че снимаме на същия паркет, на който и аз снимам. Просто тя ми е един от най-големите фенки и аз. И една вечер остана да спи при мен. Хора. И сега снимаме видео. Това е такова с сарчице отгоре. Хора, чакайте, ще си го пробвам на устните. Ще ви покажем после само устните. Чакайте. Да вижте опаковката. То резултата. Ето го и червилото. Много е як. И това беше от Тес. Много е як гланца. Много е як и вие си го поръчайте от сайта на Александрина Бюти. Ето го червилото, аз пак си го паковах вътре. После малко ще го таковам. Много е як и вие си го поръчайте, пак ви казвам. И да ви се похваля, че днес ще спа при ютубърката Иви Тодорова, както ви казах. И вече мога да почвам да снимам видеа в тях, защото аз съм и една от нейните приятелки. И за това, това беше от днес. Чао! И хора, обещах ви, че ще си покажа стереон маска. Че ще си покажа мене си с стереон маската, за което сега го правя. Хора, ето ни. Да. По халат сме, защото преди малко излезахме от банята. Да. И общо взето това е за днес. И наистина, може би ще снимаме видеа заедно. Тя ми е една от най-големите фенки, както и приятелка. И общо взето, да, това е наистина истинската Иви Тодорова съм. Защото не искам без хейт коментари за нея. Защото тя ми е истинска приятелка и нас наистина... Това е едно момиче, което постоянно ми прави някакви хейт коментари. Да. Иконката е една на един басейн, тя е вътре. Басейна. Така че за нея, ако извидите някое нейно видео, наистина я хейтнете с някой такъв коментар. Да, или подайте сигнал. И общо ето да. Ето да ви покажа, наистина маската ми е лепена с тиксо, както на видеята. Да не кажете, че лъжа пак. Да, ето. Да, хора. Ето. Аз не ви лъжа, ето. Цялата. Да. Хора, това беше от нас. Ето. И да, абонирайте се за канала и харесайте и чао!